Здравейте, приятели! Знаете, че сме подквасили кисело мляко и сега е време да го оползотворим и да направим таратор. А и от самите продукти се сещате. Преди това искам да ви покажа една машинка, която естествено приятели ми показаха да я купя от Амазон, и с нея измерваме нитратите в плодовете и зеленчуците, във водата, в месото. И за това сега ще пробваме да видим тези биокраставици, дали имат нитрати и дали стават за ядене. Да, стават, имат 140, а максимума е 400, така че пристъпваме към таратора. Знам, че всеки го прави по своя си начин, но аз ви показвам най-бързи и лесен начин, който използвам в последно време, тъй като в забързания живот всеки няма време даже да звъни на родителите си. Така че слагам в блендера чесъна с 2-3 лъжици кисело мляко, слагам копъра и блендирам. След като блендирам, тогава изсипвам в тенджерка. Имам една приятелка си, има специална тенджера за таратор. Моята беше специална, но пак нещо сме готвили и не е така чиста и нова. А в втората порция за блендиране нарезвам на едро краставицата и добавям половината кисело мляко. Пак блендирам, изсипвам в тенджерата към другата смес. Втората половина от краставицата я нарезах на шайби, за да ви е по-удобно, ако и по-лесно, и добавям другата част от киселото мляко, за да се... Но ви моля само 2 секунди, само 2 импулса да натиснете, за да останат по-едри парченцата, за да има хрупкави елемент, за да си има ефекта на таратора, който сте свикнали да ядете, да не е на каша с млено. Пръскам няколко пръски олио, тъй като спазваме ниски калории, и съм добавила лед, за да има по-студен да бъде таратора, малко копър отгоре и сме готови за сервиране. Първо вицовете. Келнер, няма таратор в менюто. Има! Само че сега е свеж детокс коктейл с хидратираща краставица и био-йогурт. Влиза клиента в ресторанта и от вратата поръчва: един таратор, моля. Но аз не съм ви дал менюто. Как разбрахте, че има? Пита сервитьора. Погледнах покривката. А сега си сипете на ракийка и не жалете покривката. Има прахове, ще се изпере. Просто се насладете на един хубав таратор. Да ви е сладко, и ако сте го харесали, харесайте и канала и се абонирайте. Благодаря ви и до нови срещи!